И лека по лека ще преминаваме към следващата лекция. Движим се малко по-рано от програмата, но тъкмо ще има време за по-дълга кафе пауза след нея. Правим рязък завой от по-техническата част към една много интересна лекция, която прокарва паралел между изкуството, философията и програмирането и разработката на софтуер. Колко абстрактен може да бъде нашия код? Кодът ни изкуство ли е? Какво прави кодът ни разбираем? Отговори на, вероятно, различни от тези въпроси бихте получили от следващият ни лектор. Той е разработчик в Astea Solutions, който, мисля, че току-що окабелихме и може да заповяда на сцената, Янис Василев. Здравейте, аз ще се опитам да ви убедя, че кода, който избираме да напишем, е не по-малко важен от кода, който избираме да пишем. Първо се поговорим за изкуство. Това е абстрактен експресионизъм. Общо зад колкото и да гледаме тази картина, винаги ще продължаваме да откриваме нови неща. Това е минимализъм. Колкото и да го гледаме, няма да продължаваме да откриваме нови неща. Това е бикът на Пикасо. Пикасо не е бил минималист, но тази серия от ритографии отговаря на ежедневната представа за минимализъм и абстракция. И целта е да се стремим кода ни да я разбираем както последния бик, когато без никакви излишни детали просто знаем какво правим. Нека за този код, харесвам го, защото е само на един ред, но има някаква дълбочина в него. Не е съвсем тривиален за разбиране. Напечатал съм го на едно листче, който пръв в почивката ми каже какво прави, получава вафличка. Да се поговорим малко за психология. Така, имаме много размито понятие, наречено знание, но може да го класифицираме по съвъзможни начини и два от тези начина са, т.е. един от тези начини е да го разделим на явно и неявно, където явното знание е това, което се възприема лесно, например, който и да било текст, например, текста на една програма, и неявно, който е трудно за предаване, например, значението и идеите зад този програмен фрагмент, който сме определили като явно знание. И имаме инертно знание, което го поемаме, обаче след време го забравяме, защото просто нямаме с какво да го свържим и ни е напълно безполезно. За да не остава инертното знание инертно, ни е необходимо някакво прагово понятие, след което това инертно знание вече малко започваме да го възприемаме по друг начин и да го приобщаваме към нещата, които вече знаем. Ако си представим, че понятията, които ние знаем, са точки в някаква Декартова равнина и разстоянието между тях е зависимо от това колко често се срещат тези понятия заедно, може да определим някакви области или на чист български клъстъри. Като тук съм направил три примерни клъстъра, думите от ляво, думите от дясно и думите по средата, по-отделно се срещат в всевъзможни контексти, но когато срещам думите от ляво заедно, знам, че става въпрос за функционално програмиране. Когато срещам думите от дясно заедно, знам, че става въпрос за линейна алгебра. Думите по средата сами по себе си са интересни, но може да ги срещам и в контекста на функционалното програмиране, и в контекста на линейната алгебра. И сега си представям следния хипотетичен сценарий. Аз съм програмист, разбирам много добре какво е функция, какво е композиция, съответно съм ясни разни неща, като обратна функция, псевдообратна. Обаче един приятел математик ми казва, това линейната алгебра е нещо много елегантно, трябва да вземаш го научиш. И аз такъв помня от университета, че има някакви матрици, които се умножават по много сложен начин. Сега това въобще не ми е елегантно. Казвам, айде ще отворя един учебник по линейна алгебра, ще видя какво пише там. Отварям, гледам, тук линейна пространство, това са някакви 9 аксиоми, тук виждам още някои аксиоми, които в действителност са повече отколкото пише. Отварям следващата страница и вместо да ми се изясни, виждам някакви доказателства и ако се опитам да разбера какво се случва, просто ще ми отнеме много време. Вместо това мога да се възползвам от това, че много добре знам какво е функция и да си да отворя друг учебник линейна алгебра, който е направен за програмисти. Не знам дали съществува такъв.
Но, понеже ми е ясно каква е функция, виждам следния пример. Имам някакви функции, които се дефинират като множение на матриса. Аз знам какво е множение на матриса. Виждам, че когато композирам двете функции, получавам отново функция в същия вид. И в този момент в мозъка ми почва да се въртят, не случват някакви процеси, аз почвам да осъзнавам някакви неща. И така, чрез аналогии, успявам след няколко часа, след като се върна отново към това пример, да си кажа, абе, това тук е просто някакво конкретно базисно представяне или не, не е ендоморфизм и нищо сложно. Но начинът да научи човек нещо е да мине по някакви понятия, които по някакъв начин се наподобяват на някакви понятия, които той вече знае. И извода, който може да направим от това е, че когато пишем код и очакваме хората да го четете, добре да се погрижим за това да има лесен начин хората да осъзнаят точно какво е било в главите ни, докато сме писали кода. Защото иначе всички сме виждали код, който въобще не е ясно какво прави. Даже да го описа много умен човек, той имал гениални идеи, но кода е напълно неразбираем. Защото е имал инертно знание, което е изчезнало. И той самия вече не знае какво прави кода. Така, да се поговорим малко за когнитивни склонности. Според Wikipedia имам поне 200 изучени такива. Това е просто някакво инстинктивно и рационално поведение, което човек... Не намирам точните думи, но чрез което човек избягва някакъв психически дискомфорт. И всички сме уязвими. Това, което може да направим, или да кажем, аз ще внимавам да не се държа рационално, или просто да избягваме такива ситуации. Както знаем, аз ще внимавам в списъка с долни лъжи, така че по-добре е да се опитваме да избягваме от ситуации, в които да ни карат да се държим рационално. Една от популярните склонности е, че човек винаги, когато има някаква хипотеза, просто търси потвърждение, намира едно-две потвърждения и това е хипотезата е прията. За целта е един малък експеримент. Виждате този код, казва се min, функцията, очевидно прилича на минимум, има някакво странно условие, но не се съмняваме за момент, че това е минимум. Искаме само да знаем защо условието B е различно от B. Примери са за JavaScript, по причини, по които ще обясня след малко. Но искам сега с вдигане на ръка да отговорите коя според вас е причината това условие допълнително да е там. Добре, значи, понеже не виждате какво се случва, до момента има един човек гласува за едно и един човек гласува за шест. Но, както виждате, няма консенсус за това, защо би могло това условие въобще да бъде там. Истинската причина е номер 5, че това лавя следствие от спецификация на A и единственото число, което не е равно на себе си е NaN. И в случая, ако B е NaN, връщаме A. Нищо сложно, но това е, аз го знам, защото аз съм го писал кода. Ако някой друг го види кода, той може да предположи, която е дел 6 причини, рано или късно, поради склонността за потвърждаване, ще избере варианта, че това е код добавен под невнимание, ще го изтрие и ще щупи нещо. Затова трябва просто да се грижим за това, да няма да осмисли си в кода ни, защото рано или късно някой ще реши, че кода е грешен и ще щупи нещо. Контекста, в който е изучена склонността за потвърждаване през 60-та година, един психолог прави едно изследване, в което просто взема произволен студент, дава му три числа и казва, че тези три числа удовлетворяват някакво условие. Целта на студента е да намери какво е това условие, като студента може на ограничено количество пъти да пита Уолсън дали някаква друга тройка от числа удовлетворява същото условие. И това, което се слуша на практика, е, че повечето хора дават предбързан отговор, защото се избират някаква хипотеза, виждат два положителни примера, казвате, това е отговора. Всъщност отговора се оказва, че не е това. Правилният отговор го научват хората, които изпробват и отрицателни примери, т.е.
хрумва им нещо, казват това дали е вярно, изпробват контрапример, виждат, че не е вярно, преминават към следващия вариант. И по този начин просто, да. Следващо нещо, проклятие на знанието, звучи драматично, действително сте драматично, защото просто казва, че човек, когато знае нещо, е практически невъзможно да пренебрегне това, което знае, даже и да му е от полза. Изследването, което е проведено през 1989 година, студенти са разделени на две групи, дава им се еднаква информация за приходите на една компания за 10 години, като разликата е, че на едни студенти им се дава допълнителна информация за приходите през още една година, която следва предните. На първата група студенти им се казва да прескажат информацията, която втората група знае. На втората група им се казва да прескажат предсказанията на първата група, т.е. да игнорират това, че вече знаят какви са приходите за годината, която искат първата група да предскаже. Малко объркващо, ама предполагам се разбрали за какво става дума. Това, което се случва е, че на практика студентите, които трябва да прескажат предсказанията на първата група, т.е. тези, които вече знаят какъв е действителният изход от ситуацията и се опитват да мислят като човек, който не знае за изхода, те се провалят, защото оценките им са много по-близки до реалните стойности от оценките на хората, които не знаят за данните. Една малко по-интересна история, една легенда. Казвам легенда, защото не знам дали е истина. Това е един японски математик. По време на една лекция той написва една лема на дъската, казва, доказателството е очевидно. Един студент му казва, аз не виждам това по какъв начин очевидно, може ли да го докажеш? Како Тани се замисля, не мога. След лекция отива, разравя се в архивите, намира теоремата, вижда в една статия пише теоремата, както той е формулирал, отдолу пише доказателството е тривиално. И най-интересното е, че той самият е писал тази статия. Защо слушва това? Защото в главата му е имало огромно количество инертно знание. Той не е сметнал, че е нужно въобще да каже защо нещата, които е трябвало да се докаже в тая лема, защо въобще е имало нужно да ги посочва изрично, защото те са очевидни. И затова, след като сме написали някакъв код, трябва моментално да го документираме, поне частите, които смятаме, че може да забравим, защото поради на другите хора няма да има очевидно какво прави тази функция, или този клас, или каквото и да било друго. И второ, защото ние самите ще забравим. И последно, това го оставих като последна когнитивна склонност, за която да говоря, защото повече неща, които казах до тук, може би са ви сторили очевидни. И в последствие всичко очевидно, така че може би сте научили нещо ново, знали човек. Позиращия терминизъм какво представлява? През 1975 година, отново изследвано, отново студенти. Това път имаме няколко исторически текста, малко известни, така че да е сигурно, че студентите не знаят какво се е случило. И за всеки от текстовете са дадени 4 възможни изхода от ситуацията. На първата група студенти им се казва, че верният изход е първия, на вторите, че верният изход е втория и така нататък. Има една група студенти, които не знаят верния изход. Това, което се случва накрая, е, че когато моля студентите да кажат кой според тях е най-вероятният изход от ситуациите, те винаги посочват това, което те знаят, че е вярно, т.е. това, което те си мислят, че е вярно. И по този начин е установено, че човек, след като вече е придобил някакви знания, това, което се говорихме преди малко, човек след като е придобил някакви знания, той вече не може да ги игнорира. Това е изследване, което предхожда предишното, но е малко по-различно. За съжаление, нямаме време да обсъдим разликите, както и да е. Един по-интересен пример е за лодката Ра, който е по-релевантен за софтуерната разработка. Така. Тук, през 1969 година, един етнограф решава заедно с едни хора от ООН да прекосят Атлантическия океан, за да опровергаят теорията, че не е могло древните цивилизации да достигнат до Америка. Това е една египетска лодка в музей. Както виждате, има много въжета по нея. Когато хората конструират лодката на Тур Хайердал, те решават, че не е необходимо да има толкова много въжета, защото е това въже отпред, примерно,
Изглежда напълно излишно. То няма никаква функционалност. Обаче се оказва, някои седмици по-късно в открития океан, че е много удобно човек да се държи за това въже, докато пътува. И да, успяват да се евакуират на време. През следващата година даже успяват да прекусят Атлантическия океан с нова лодка с повече въжета. Но извода е отново, че в момента, в който има каквато и да било вероятност, нещо да не е очевидно някому, трябва да го документираме или да го направим очевидно по някакъв начин. Така, остава ми... О, малко съм избързал, ама тъмън. Да се поговорим малко за програмиране. Така, искам сега да се дигане на ръце, само че малко по-активно в предния път. Изброил съм няколко де-факто стандартни функции. Де-факто стандарт е неформален стандарт, който хората просто възприемат като нещо обичайно. И искам сега да вдигнете ръка, ако без значение от контекста знаете какво прави функцията. Не. Добре. За тези, които не знаят, връща втория елемент на нареден двойка. Може ли да ги четеш, тъй като не се вижда добре? Така, значи първото беше CDR. Така, второто е SQRT. Да проверим колко програмисти имаме. Да. Всички, които знаят както се очаква. Това. Добре, малко особена функция. Помага за преобразуване на декартови координати в полярни. LERP. LERP. Да, някой човека. STR, STR. Да, повечето хора са учили си, вероятно. STR, STR връща позицията на един стринг в друг. FLUSH. FF Flush. Да, някои човека знаят, очевидно, може би преподава CPP. Промива буфера на STD Out. 3U. Абсолютно никой. Взима една матрица и връща същата матрица, само че с нули под главния диагонал. LM. Ай, Machine Learning хората. Да, е тонката знае и той знае. Така, някои човека знаят какво е LM, това идва от Linear Model. Гарантира ми, че всяка една от тези функции в своя домейн е де-факто стандартна и няма абсолютно никаква нужда човек да обяснява какво прави, защото всички около него знаят. Извода е, че следващия път, когато пишете нещо и го мислите, че е стандартно, попитайте хората около вас. Така, този слайд просто как може да направим без документация по-очевидно какво сме имали предвид. Това е пример от преди малко. Ако искаме да покрием случая, в който бе NaN, го правим по някакъв начин, който може да не предизвиква двусмислие. Така, една важна тема, според мен, защото такъв вид код може да срещнете навсякъде, ако ще да е компилатор, ако ще да е web приложение, ако ще да е machine learning система, някакъв агрегираш, преобразуваш код, се изглежда еднакво или го пишем с for или с някакви функционални конструкции, няма особено значение. Такива скучни примери много. Този е малко по-интересен, защото и двата подхода има сериозни проблеми, но ги игнорираме в повечето случаи, защото нямаме време. И има и по-големи такива функции. Тук съм пропуснал някакво реда, защото е напълно очевидно какво правят. Функционалният вариант на тая функция... Къде е? Както е казал Тъки, по-добре да дадем приблизителен отговор на правилен въпрос, отколкото правилен отговор на приблизителен въпрос. И в случая просто трябва да спрем да пишем такива функции. Трябва да започнем да разчитаме някакви абстракции, които просто да ни карат да не пишем такива функции. Една интересна тема е алгебричната затвореност, от която хората бягат, защото алгебра. Аз само да кажа, няколко пъти говорих днес за алгебра, не се занимавам с алгебра, просто примери са такива. И го казвам това, защото алгебричната затвореност е важна. И е важна не защото алгебрата е велика, защото алгебрата моделира неща, които хората смятат за елегантни. В случая алгебричната затвореност, какво ни казва? Ако имаме някакво множество от обекти, каквито и два обекта да вземем, ако им приложим някаква алгебрична операция, ще оставим същото множество. И това е изключително ценно. Ценно е, както може би се убеждавате всеки ден от някакви примери като функции, които колкото и декомпозираме си остават функции. Структури, като структура в смисъл на си, т.е. стойност изградена на други стойности. Може също да ги композираме и пак си оставаме с структури, функтори или генерични типове, които идеята им е, взимаме един тип,
съпоставяме му друг тип, всички функции, които работят на оригиналния тип, ги пренасяме функции, които работят в променения. Изключително ценно е, защото масивите са такива, например, ако имаме числа и функции, които работят на числа, преобразуваме ги и получаваме масиви, и функциите, които работят на числа, с map продължават да работят и върху масивите от числа. Същото важи за CFD таблици, всякакви дървета, promise, future и какви ли още не езотерични конструкции, които може човек да се измисли всеки ден. Ползата от това е, че след като научим няколко такива подобни абстракции, повечето код може да го изразим чрез тях. Няма нужда да навлизаме в domain specific код повече. С изключение на някакви функции, където просто не може да избягаме от domain specific код. Нали? Не е хубаво да сме фундаменталисти. Отрицателни примери, това са просто произволни имена на функции от моя сайт. Error, естествено, не е функция, но свършите идеята. Това са някакви специфични неща, които човек, когато види тази функция, трябва да отиде да погледне какво прави или да прочете документацията за нея и да изгуби някакво време, докато разбере какво прави. Ако използва конвенционални абстракции, с които е запознат, това даже и да се наложи да придобие някакво ново домен специфично знание, което ще забравя след 5 минути, то ще е по-малко, отколкото ако имаме една 100-редова функция, която вътре с 5 фора, 3 лупа, т.е. 3 мапа. Да, сваща каква е идеята. Една важна тема, самолетопоклонничество, каква е идеята тук? Какви са истории, каква е историята за самолетопоклонничеството, не е много ясно и не е много ясно защо се нарича така, но се предполага, че идва от някакви племена, които след Втората световна война, понеже по време на война са се изсрамвали благодарение на някакви провизии, които са били изпращани на войници и тези провизии са и били самолети. След като войниците са изтръгнали от изолираните места, те са продължавали да извикват самолети чрез какви ли не ритуали, обаче не са успявали. Някои често срещани неща, които няма особено добра причина за тях, е абстрахира на чисто синтактично ниво, т.е. виждаме, че два фрагмента код си приличат, обаче кода няма абсолютно нищо общо на семантично ниво, няма нищо общо на чисто идейно ниво, на чисто на ниво бизнес логика, просто си прилича. Изнасяме го в трета функция и това по никакъв начин не ни помага, защото кода продължава да е коренно различен, но сме създали една тромава абстракция, която ще ни преследва години наред, ако не напуснем работа. Като стана дума за конструкции, правозащитените функционални конструкции, след като разполагаме с реалния код в реалния свят, не се пише на чисто функционални езици, освен в някакви изолирани компании. В повече случаи разполагаме и с някакви процедурни конструкции, които е редно да използваме. Не може всичко да става с MapReduce, Filter, Fault и още по-лине. Понякога е прекалено грозно. В половината случаи поне. Има for, много яко. Като се стана дума за процедурно програмиране, тук не сме процедурни програмисти, не използваме езици с GoTo в тях, но хората, които използват езици с GoTo в тях, се страхуват от него, защото си мислят, че е лошо, не е лошо, нямаше да го има, ако беше лошо. Полезно е понякога, но хората не го харесват. Нещо, което аз винаги повдигам като тема и с което много хора не са съгласни е, че не бива да използваме библиотеки, когато не е необходимо и винаги изборявам едни и същи причини. Тук съм сложил 5 от тях, но основната причина е, че в повече случаи просто няма нужда. Правим го, защото сме свикнали или защото ни струва по-лесно, отколкото да напишем 5 рада код. Но да, в повече случаи е напълно излишно. Точки за запетайки в JavaScript, няма нужда да ги слагате. Напомняне. Така, няколко думи за невалидно състояние. Каквато и програма да напишем, рано или късно ще стигне до случай, в който имаме някакво невалидно състояние и в този момент спираме да си мислим, че всичко е цветенца и дървенца и map и reduce. И започваме да мислим какво да правим, когато изпаднем в невалидно състояние. В случай, че не може да прочете цитата, защото някой беше споменал, че шрифтът е древен. As is usual with programming disasters, nobody recognized it as such. Когато изпаднем в невалидно състояние, нещата се объркват и колкото повече
изключение от правилата допускаме, толкова по-вероятно да попаднем в невалидно състояние. Извода е, че просто трябва да сведем до минимум и да изолираме кода, който да ни довежда до невалидно състояние. Колкото и да е трудно това, понякога се получава. Освен, че ни усложнява логиката exception handling-а, по-важната причина е, че колкото и предупреждение да отправяме към някого, че нещо е опасно, в повече случаи той вижда това. И затова вместо да предупреждаваме хората, че нещо е опасно, просто е по-добре да се погрижим за това хората да не стига за състояние, в което нещо е опасно. Така. Един пример, понеже днес наговорих доста неща, даже пропуснах някои неща, защото си мислих, че няма да имам време. Един пример за това как искаме да си имплементираме хронометър и го правим и просто и работи, но даже и в този прост код има няколко проблема, които малко под въпрос дали са истински проблеми, но мен лично ме чувъркат. Първо, set интервал и clear интервал не са функции на езика и не бива да разчитаме на тях. Не бива да разчитаме това, че знаем как работи, защото не са специфицирани в език. Второ, говорим за хронометър и очакваме той да работи с време, но той ни дава само някакви числа. Ние не искаме да се обвързваме с някакво конкретно представяне на време и това как избираме какво конкретно представяне на време да вземем е някакво решение, което в зависимост от това къде използваме хронометър може да бъде много различно. Може да искаме само часове, само минути, само дни, само милисекунди. И най-добрият начин да взимаме такива общи решения е да не ги взимаме. Тоест, може вместо това да направим нещо значително по-просто, да заметем под килимчето set интервал и clear интервал с една абстракция, която под въпрос дали има нужда от нея, но аз лично смятам, че има, защото дефинираме някакъв интерфейс и всеки момент може да го заменим с друг интерфейс, с същата сигнатура и в този момент повече не разчитаме на set интервал, clear интервал, а разчитаме на някакъв наш код, който винаги мога да заменим и да го променим. И за сравнение, как работи stopwatch класът преди малко, надали някой ще намери проблем с този код, инициализираме stopwatch, казваме му старт, казваме му първата обиколка, дай ми времето за първата обиколка, стоп, дай ми общото време. Обаче това е някакъв домен специфичен код, защото трябва да знаем за stopwatch, трябва да знаем как работи, как си представя времето, какви методи има и така нататък. И може това цялото да го избегнем. Случай е прост, съгласен съм, не съм имал време да... Тоест, нямам достатъчно време на тази презентация да дам истински сложен проблем и да го реша. Но идеята е, че може просто, вместо да пишем този конкретен клас, да си напишем нещо по-просто, интервал runner, който изпълнява някаква функция на някакъв интервал. Нещо изключително генерично, което може би не е толкова описателно, колко предното, но от една страна имплементацията на класа е значително по-малка, от друга страна имплементацията на клиента, който ползва класа е значително по-малка, има по-малко когнитивни усилия, които му трябва на човек, за да възприеме кода, не трябва да знае нищо допълнително, не трябва да се обвързва с конкретно представяне за времето, цветенца и рози, може би не е толкова разбираемо, но за мен минимализъм е в това да изградиш програмата си от най-малко, от възможно най-малко примитивни блокове, които да композираме по елегантен начин, а не толкова за това да имаме малко код или кода да е описателен. Разбира се, всичко е въпрос на компромис. Теодора, няма ви го казвам, защото ви го говорих половин час, но може да си го прочетете. Ако някои от нещата, които съм ви казал по някаква причина са ви интересни, може да разгледате библиографията, те числа в квадратчета, които може би сте видели по време на презентация, не са защото съм го пирал от Wikipedia, защото имам тук библиография, как си трябва. Килограми при това. И да, още един слайд. Това е от мен. Само, извинявай, Бо, последно нещо да вметна, съм го включил в презентацията. Има един манифест за софтуерен минимализъм, който обаче няма общо с това, което говоря. Той е като всички софтуерни
Манифест има същите натурителни свойства, затова игнорирайте го. Не си заслужава да го четете. Това е. Благодарим ти. Знаеш какво ще питам? Софтуерната разработка е? Обрасло с малини минно поле. Чудесна метафора.